Здравейте, аз съм Камен Белчев. Проектът, който разработвам, се нарича "Сливи за смет" и като старата българска приказка печели най-чистият. Всяка година един човек отделя средно 350 до 500 кг боклук, от който само 30% в световен мащаб се рециклира. Проблемът, с който се боря, е слабата събираемост, ниската ефективност за рециклиране на отпадъци, които се дължи и отчасти на липсата на вътрешна мотивация в човека. Концепцията ми за справяне с създалата ситуация е всеки продукт, опаковка или предмет, който ни заобикаля, рано или късно да се рециклира, носейки печалба за притежателят му. Или купувайте, консумирайте, връщайте, плащаме ви и отново консумирайте. Същността на бизнеса е в управление на отпадъци и тяхното рециклиране. Набавяйки си ресурс, плащайки минимален процент от стойността на клиента. Визията ни е насочена към обикновения човек, фирма, институция, държавно учреждение, които са се специализирали в събирането, управлението и рециклирането на отпадъци. Годишно се изразходват стотици милиарди евро за преработка на боклук, а ефективността от тази дейност е нулева. Отпадъците са проблем на бъдещето, което трябва да решим максимално бързо и в минимален срок. Посетете нашата страница във Facebook и нашия сайт. Благодаря ви.